Стратегическият план ще бъде внесен в срок в Европейската комисия, заяви земеделският министър Иван Иванов на брифинг в Агроминистерството, заедно с Корнелия Нинова, вицепремиер по икономиката и индустрията. Беше съобщено, че държавата ще продава дърва за огрев в новосформирани складове в държавните стопанства, което драстично ще свие цената им. Подробностите в днешната новина плюс. Стратегическия план, ние сме дали заявка, че до края на месец февруари ще бъде внесен в Европейската комисия. Включително и днеска текат разговори. Почти всички интервенции са представени вече. Всички, да кажа, интервенции са представени на тематична работна група. Планът ще бъде завършен в срок и ще бъде една много изключително приятна изненада за всички земеделски производители за следващия 5-годишен период. Вицепремиерът Корнелия Нинова заяви, че едно от основните неща, върху които се работи, е да се стимулира българското производство на храни. Последните седмици имахме разговори в Министерството на икономиката и индустрията с представители на веригите. В много разумен диалог водим този разговор. И аз с удоволствие отбелязвам напредък от онези години, когато за пръв път го поставихме въпроса, и сега. Доста е нараснал процента на български продукти във веригите с така добри политики, особено в някои вериги. Да, продължаваме този диалог и ще настояваме за повече грижа за българското и за родното. Министър Иванов коментира и проблемът с това, че страната може да извади картофите за консумация от обвързаното подпомагане. Ние ще направим всичко възможно, защото това не е проблем национален, това е европейски проблем, който се комуникира с Европейската комисия, не само от нас. Картофите да останат като продукция, която се подкрепя с европейски средства. Да не влизам подробности, знаете за какво става въпрос, какво е записано в регламента. Ние се опитваме сега да убедим комисията, че това нещо трябва да се промени. По отношение на повишаването на осигурителния праг в сектор земеделие и евентуални държавни схеми за компенсирането му, Иванов заяви, че ще бъде дадена специална пресконференция, на която ще бъде представен подобен модел, който все още се разработва.